В деня, в който Ивана се прибира от чужбина при баба си, в двора на къщата идва бившият и приятел с букет рози. Ивана обаче го моли да си тръгне. Той почна да става агресивен, влезна в стаята, почна да агресира, да бута баба, да бута мене, братовчетка ми, след което той по някакъв начин успя да ми вземе телефона и изтича от къщата. С физическа сила Ивана е качена в автомобила на бившия и приятел. Тялото ми беше отвън, вратата беше отворена през цялото време и се влачих. Братовчетка ми беше застанала пред колата, а баба отстрани. Той я видя, братовчетка ми, пред колата и продължи да кара. Аз дръпнах ръчната на колата и дръпнах вулана, за да не я бутне. С полуотворена предна врата на автомобила мъжът шофира до местност край Кресна и там започва побоя. Почва с два силни шамара, в които аз ми причерня и паднах на земята. Почна да ме удря предимно в главата, с ръце, с юмруци, с телефона, да ме обижда, да казва, че аз, ако няма да съм с него, няма да ми позволи да съм с никой друг. Почна да ме рита по тялото. Аз лично не мога да си обясня какво трябва да се случва в главата на човек, за да причини такова нещо, да постъпи по този начин и по такъв нечовешки начин да се отнесеш към такова крехко същество. Просто не мога да си го обясня това. Богдан Димитров обаче отрича да е отвличал Ивана. Признава обаче, че е удрял, защото се ядосал на чатовете в телефона й. Че нещата, които те говорят, са 90% лъжа. Видях това в телефона, посегнах им, след това тя от яда си взе един камък, голям камък, и го замери по мене. Оцели ме някъде в тила и затова съм си извадил медицинско дамоклузване. И след това продължих с още няколко шамара и това. Извършителят е с чисто съдебно минало. След задържането му за 24 часа е освободен с мярка подписка. Обвинение за отвличане, за което се предвижда затвор между 3 и 10 години. Тепърва ще се установява и степента на нараняванията на момичето. Свободен си е, а се крия и се опасявам за живота ми, защото той всеки момент, ако ме намери, е напълно възможно да ме убие този път. След обедните часове днес районният съд в Благоевград издаде заповед за незабавна защита на момичето.